Аз съм Емо Сапаревски от Inky Dragon. Татуист съм от 30 години. Сигурен съм, че не всеки знае какво стои зад една татуировка. Ще се опитам да дам бегла представа. Масло за татуиране. С него обработваме кожата, за да намалим болката и да хидратираме зоната, в която се работи. Татуировката вече е завършена. Използваме специален крем, който успокоява кожата. След това я намазваме с крем за оздравяване и покриваме с фолио. Сега за контейнерите, за които споменах по-рано. Отпадъците, които се събират там, ги предаваме на специална фирма, която ги извозва със специален автомобил и ги унищожава. Затова татуистите плащат годишна такса, заплащат и всеки килограм. Всичко това се калкулира в цената на татуировката. Сега вече мисля, че не изглежда чак толкова скъпо.